изкарва адреси на хората, бе. Научи тази путка, майна, да седи на дърта путка, да ни се занимава с нас нормалните хора, бе. Научи да се държи като жена, бе. Не ми викай да бъдеш добър. Аз мога да бъда добър, с теб мога да бъда лош. Ама аз не знам ти колко лош можеш да бъдеш. Толкова много мога да бъда лош, че си нямаш на идея, обаче не на тиктока да бъда лош. В реално мога да бъда лош. Тиктока, братле, е за подигравка. Чети отдолу хората какво ти пишат. Чети. Даже Ирката е нападна. Взе да я нарича курва. Нарича актуалната ми приятелка я нарича курва, без да я познава. Аз чета какво пишат хората. Аз съм чел същи такива коментари на други хора лайфовете, които са към твоя страна. Знаеш кои ги правят лайфовете? Тя, Маверик, тяхната група ги правят. Аз никой не съм правил лайф за майка ти. Аз се защитавам от тях. Искам да ме изслуша. Айде, чита, слушам те, давай, казвай. Така. Обиждайте се, правете каквото знаете. Мен това не ме интересува. Това, че вие сте хора на възраст, нямате грижи, нямате кой знае колко явно проблеми на главата си, това си е ваш проблем. Мен не искам да ме забъркваш. Кажи на майка си да не забърква моите хора и аз няма да я забърквам. Кажи, значи, същото го кажи на нея. Същото го кажи на нея. На майка ми, каквото и казвам, ще и казвам. Аз се разбирам сега с тебе сега говоря. Така, разбери се първо с нея. Кажи, мамо, ако си един мъж, ако имаш да си оправиш с Едмон да 10 сметките, си ги оправи. Не намесвай приятелките му, не намесвай майка ми, умрялата ми майка, да не намесва децата, да не намесва брат ми. Да не намесва всичко, че 3 години ми трови живота майка ти. 3 години и половина после снимки на умрели хора. Като мъжкар ти казвам, бъди печен и мене не ме забърквай. Така, накажи, ще те намесвам, докато не тя мога спре. на нея да й кажа да спре тебе да те напада, кажи, не мога на тебе да ти кажа нея да спреш да я нападаш. Аз ти казвам мен да не ме занимаваш. Няма да нападам, докато тя ни спре, бе. Ама нападай, мен не ме занимавай. Тя защо напада Ира? Защо напада майка ми? Защо напада баща ми? Брат ми? Къде да знам, бе, човек? Има си някакви причини, както и ти имаш някакви причини. Какви причини имам, че са ми дават без пари да иде ли, бе? Това не знам. Нямам представа, давал ли си без пари. Заклевам се, че ти викам българка, дет съм живял. Е, тука, с нощи беше в моя апартамент и се замина. На него не мога да му кажа да говори срещу нея, бе, човек. Аз искам мен да не ме забърква. Нито на него му казвам да спира, нито на нея и казвам да спира. Аз го правя, за да й го върна, бе, пич. Аз го правя да й го върна, да види какво е, когато бутат деца. Ама не и го връщай на мой гръб, бе, братле. Ами, защо? Не са такива грозни работи да разправяш ляво надясно, че тя не си обича внуци или тем подобни работи. Не ги обича, защото го е споделяла. Казвала го е на Маверик. На Маверик го е казвала. Маверик ми даде името ти. Маверик ми каза, че си женен за циганка. Маверик ми го каза тебе, човек. Това, което аз виждам, когато тя идва при мен или когато ние ходим при нея, не е въобще така. Иларионе, аз никога няма да... Аз ще спра да говоря за тебе. Ако ти кажеш да говори само за мен, да не говори за... Наричаш и курва. Наричаш я проститутка. Как може, бе? Ирката нищо не е направила. Ирката е защитавала даже, бе, човек. Аз Ирката не я познавам и не мога... Моята приятелка във Франция, където бяхме ония ден, когато бяхте на лайф, аз днеска се прибрах в Стокхолм. Ти разбираш ли, бе, човек? Тя, до всеки един човек, когото обичам, тя си поправя профилите